Уважаеми зрители, здравейте! Продължава конкурса на Иденашенската музика за певци и певици Да се надпеем. Както очаквахме, записаха се много участници. Видяхте, че миналата събота не успяхме да поберем всички в едно издание. За това продължаваме с брой 2 на Да се надпеем. Още гласовити, обаятелни, чаровни певци предстои да чуем. Разбира се, като на всеки конкурс имаме си компетентно и уважавано жури. Това е доцент доктор Бинка Добрева, обичаната народна певица, Олга Борисова, популярна и обичана от няколко поколения българи, солистка на Мистерия на българските гласове, и Юлия Цанкова, радиоводещ, журналист, музиковед, дълги години сътрудник и приятел на предаването. Сега продължаваме напред. Лилия Линова от Асеновград, с хубава родопска носия на 10 години. Давай я капелната песен Пиленце. Здравейте. Здрасти. Айде, представи се, представи се. Аз съм Лилия Василева Линова на 10 години от град Асеновград. При кого учиш пеене? В Асеновград се обучавам при Стойчо Каралъков, а в Пловдив със Здравко Мандаджиев. А, чудесно. Групата на Стойчо Каранлъков, която носи името на Надежда Квойнева, да, идвала тук в нашето предаване. Ти си от младото попълнение, сигурно, защото не те знам. Добре, айде дай сега. Най-младото. Тръгнали момине вести в гора. Пее тая песен, знаеш ли? Надка Караджова. Браво, сега, браво на тебе. Сега пък с оркестър. Айде, Саша. Yeah.
Благодаря ти, чудесна си. Госпожо Цанкова, наблюдавам как вдъхновено, меко казано гледате. Ама възхищавам се на това дете. Толкова е гласовито, толкова е артистично. В него има толкова много неща. И както каза Ольга Борисова, наистина ми е приятно да се повтарям по третим и да казвам браво на такива таланти, защото вие сте бъдещето на България. Не знам дали това точно го разбира си, може да го осъзнаеш, но наистина носите толкова много заряд, толкова много положителна енергия, че няма как тази страна, в която живееш, нали, България, да не върви напред с такива хора като теб. Благодаря. На добър час. То това ни остане. Ама го има. На нашия подиум в конкурса да се надпеем вече Десислава Иванова, 15 години от град Тетевен. Добре дошла и на теб. Добре заварила. Представи ни се с едно изречение. Аз съм Десислава Иванова от град Тетевен. Науча в Софийското музикално училище Любомир Пипков. Добре, какво ще ни изпееш? Коя ще бъде песента? Бавната ми песен е "Болна ми лежи хубава Яна". Заповядай. Болна ми лежи хубава Яна, хубава Яна. Деси, да ни кажеш, кого знаеш тази хубава бавна песен? Знам я от моя преподавател Таня Величкова. Продължаваме с бързата ти песен с оркестър. Благодарим ти и коментара на многоуважаемото жури Юлия Цанкова. Поздрави за Деси. Аз я слушам и си спомням думите на Марин Иванов. Това е от твоя край. Да. Сигурност много си слушала негови песни. И даже съм пяла. Не се съмнявам. И си спомням как казваше, че народната ни песен е като едно пухкаво кълбо, от което колкото и да развиваш, има още и още. И Десислава е едно от доказателствата, че наистина има какво да развивам на това кълбо. Поздравление, Десислава! Благодаря ви!
И аз искам специално да я поздравя, защото много ми хареса самото звукоизвичане, много характерно, пък тези тетевенските песни изобщо от този край са малко кът, така че нека тя да ги развие, да се рови в сборниците и поздравления за твоята преподавателка Таня Величкова. Благодаря ви за хубавия репертуар. Следващият ни участник пристига от Варна. Мария Стефанова, 17 години, Национално училище по изкуствата, така ли се казва? Добре, Христов. Варна, да. Добре. Здравейте. Здравей, представи ни се. Казвам се Мария Стефанова, на 17 години от град Варна. Уча в музикалното училище Добри Христов, преподавател Женя Райчева. Да, си иска да кажа преди малко, че твои съученици в годините са идвали, твои преподаватели. Една прекрасна школа имате вие. Поздравления, сега тебе да те чуем. Без музика или акапелно. Предполагам, че знаеш на кого е тази песен. Разбира се. Слушайки ли, учи или как? Как си учиш песните? По принцип, винаги първо слушам първоизточника, защото е много важно да знаеш за първи път как е изпята. А когато става въпрос за Вълкана Стоянова, няма компромиси. Добре е казано. Така, да. Айде, слушаме втората ти песен с оркестъра. Oh,
Уважаемо жури, имате думата. Който иска. Добре, какво аз да мисля, че вие днес ни направихте такъв прекрасен концерт и лично аз съм много затруднена, защото чувам едни много хубави изпълнения, много стилни, с много хубави визуални облекла, добра техника, хубав диалект. Аз много се затрудних и не знам как ще решим с жюрито. То те първа ви пресет на вас затрудненията. Да. Обаче, да, знаете ли, че ние... Шесте номер да много няма. Хубав, мек, приятен, солистичен, концертен глас. Ние затова хубав решихме, знаем, че ще има затруднения, децата са прекрасни или всички участници, много. Няма значение, но решихме, защото има конкурси, който не е отишъл, той не е взел награда, аз така го казвам, извинявам се много. Нали, на всеки сега, нека да са първо, второ, трето място, от което един победителя. Друг някой нещо? Невероятно постижение, тази хрумка или идея, или намерение да се показват песните от различните краища на страната и то по този начин. Нямаше едно повторение на някоя песен от някъде, от който и да е край. Освен това споменаха се имената... Имаше едно, не е ли? Е, нищо, сега, нищо. Да. Всяко правило има изключение. Друго е 17. Такова, но нямаше хит на конкурса. Нещо, което да се повтаря с изпълнение. Другото, което според мен е много голямо постижение, това е, че се споменаха имената на именити певци, които са позабравени. И Груйчо Дочев, и Добра Савова. Ние не чуваме къде са Зарадка Радева, да не говоря вече за всички останали, които не мога да ги изредя. Но тези младите знаят, че това са техни песни и това е повод да се спомене за тези хора, че те са поставили една основа и те са проправили тая пътечка, по която вървят всички. Освен това, че са талантливи и красиви, и обаятелни, спор няма. И не знам защо все си спомням, докато слушах всеки един от изпълнителите, си спомням думите на Кейт Буш, когато беше направила записа на опашката на ракетата, че българските гласове, че са ангелски, това си го знаем, но че това са гласове на безкрая. И ми се струва, че наистина има смисъл да се показват тези гласове на безкрай. То по тази форма. Съвсем естествено, съвсем в оригинал. Много ви благодаря. Еми, вие и на нас ни давате кораж да продължим идеята. С вас, разбира се, всички. С Сашо, с теб. С вас пак, ако искате. Сега, приятели, ред на Сандра Цветанова на 16 години от град Перник. Добре дошла. Представи ни се с няколко думи. Здравейте, казвам се Сандра Цветанова. По принцип съм от Перник, но уча в Национално музикално училище Любомир Пипков с преподавател Таня Величкова. Слушаме първата ти песен. Сандра, това е песен на Павлина Горчева, популярна в нейно изпълнение. От кого я научи? Слушала си Павлина или от преподавателката ти? Ами, слушах Павлина Горчева, но много ми помогна моята госпожа. Със сигурност. Сега песента се съпровода на оркестъра. Ready, cool, slide.
И мнението на компетентното ни жури Олга Борисова. Ами, аз поздравявам Сандра за тази прекрасна песен на Павлина Горчева, Елено Чедо, която е и много трудна песен, чудесно изпълнение, прекрасни гласови данни и втората песен беше чудесна и присъствието на изпълнителката. Още веднъж поздравление. Благодаря. Благодарим ви. И така, вървим към края на конкурса да се напеем. Представям ви Евелин Иванова, 17 години от София. Бързичко се представи и ти. Здравейте, казвам се Евелин Иванова, на 17, почти 18 години, от град София. Уча народно пеене в музикалното училище при госпожа Таня Величкова. Добре, я да видим сега бавната ти или бърза, капелна, няма значение песен. Слушаме. Кинеле, мари хубава, мари сърдито момиче. Евелин, ти афинитет към тракийските песни ли имаш? Или просто това избра за конкурса? Кажи. Ами, по принцип ми харесват доброджанските песни, но също така падат ми и тракийските. Тази я има и в доброджански вариант на Димитрина Кунева, да знаеш. Да. Добре, продължавай напред все така. Сега да те чуем в съпровод на нашия оркестър. Знам, че всеки от журито има какво да каже, но понеже имаме приоритет на тракийската песен, естествено, Бинка Добрева. Слушаме вашия коментар. Много се радвам да я чуя Евелин в тракийските песни. Една от емблематичните песни на Груйчо Дочев Кинеле и тази бърза песен на Недялка Керанова. Ами, браво на Евелин, тя е израснала, но аз бих препоръчала вече малко по... с малко по-голяма сложност песните и малко по-технично и още малко по-интонационно, по-добре изпълнени. Но като цяло един хубав вокален център, обемен глас. Браво! Благодарим. И ние благодарим. Преди гласуването, нека да си припомним всички изпълнители и песни по реда на тяхното явяване. Стани, стани, чакале, оси, вона, не дала, сватове, не я.
че си газиш тия кални труми.
уважаеми зрители, това беше конкурса на Иденашенската музика «Да се надпеем». Както казваше един бивш български партиен и държавен ръководител, конкурсното начало, уважаеми зрители и участници и гости, не е конкурсен край. Така че нещата продължават. Пейте, преоткривайте, но и пазете нашата българска традиция. Търсете оригинални песни, пазете уникалния, чист, старинен български народно-изпълнителски вокален стил. Продължавайте, пейте, усъвършенствайте дарбата и таланта, който ви е дал Господ. Пазете чиста народната песен, за да я предадете и вие на следващите след вас поколения, такава каквато ние получаваме от нашите предци, защото това е неписаната история на нас, българите. Знам, уважаеми зрители, че и вие, както и всички ние тук в студиото, участници, гости, тръпнем, за да разберем резултатите, класираните на първо, второ и трето място. Сега ще научим кои са те от нашото многоуважаемо жури. Имате думата. Молим ви за кратък коментар, разбира се, финален. Нека аз имам удоволствието да обявя първо, второ и трето място. Слушаме те, Олга. Журито бяхме много затруднени в оценките, защото всички са прекрасни. Но мисля, че сме единодушни в решението си. На първо място се класира Весела Порчева. Първо място. Второ място заема Мария Стефанова. Трето място Мадлен Чубанова. Благодаря ви. Бързам да добавя, че първо, второ, трето място, но защото вие искате и защото такъв е статут. Е, такъв регламент. Конкурс трябва да има победител. Да, да. Такъв регламент си измислихме. По никакъв начин не можем да, как да кажа, по-малко да оценим едно прекрасно представяне на тази малка Лилия, която е един самороден талант. Ще има много фестивали. Толкова чисто интонационно и с такава хубава стилистика и такова прекрасиво гласче, че ние очакваме да я чуем и на следващ конкурс. Бъдещето е пред нея, да. Бъдещето е пред нея. Също така, на мен много ми хареса това момиче от генерал Тошево, с нейния добре подбран репертуар, но пак казвам, това е само условно първо, второ, трето място. Разбира се, и всички останали прекрасни сте момичета, обаче дано да продължите в същата посока. Да не се откажете след 12-ти клас, че е много трудно или не знам си какви причини да измислите. Да ви виждаме на музикалната сцена. На добър час. И Юлия Цанкова? Аз много пъти си казах мнението, много ви се радвам. Наистина, вие сте толкова прекрасни, че мога само да ви пожелая на добър час и да ви кажа, че всяки един от вас е победител, защото носи фолклора в сърцето си и върви с него. И както каза Бинка Добрева, дано да продължите по този път. На добър час. Благодаря ти ви. И ние ви благодарим. На вас, уважаеми зрители, че бяхте заедно с нас. Ще представим Весела в началото на новия сезон през есента с индивидуално участие в Иденашенската музика. И аз искам да ви кажа, всеки един от вас наистина е прекрасен, но наградите са ни само три. Продължавайте в същия дух, пейте и носете традицията в себе си, както до сега. А ние ще направим следващото издание на конкурса, може би? Ако е рекал Господ, ще направим. Благодаря, довиждане, до следващата събота. Довиждане.